Ден преди първата евроквалификация срещу Черна гора, селекционерът на националния отбор по футбол Младен Кръстаич упрекна клубовете в България, че не разчитат народни футболисти, което пречи на развитието на представителния ни тим. Какви са очакванията за утрешния двубой в Разград, обобщава Мирослав Арабаджиев. Добър ден от клубната база на Лудогорец, където български национален отбор по футбол продължава да се готви усилено за утрешната евроквалификация срещу Черна гора. Днес сутринта Младен Кръстаич и капитана на тима Кирил Десподов дадоха пресконференция, на която споделиха, че целта пред отбора е да продължи да се развива в правилната насока. В същото време селекционера отвори темата с малкото български футболисти, които играят редовно в своите клубове, и добави, че това затруднява работата на него и екипът му. Ето още по темата. Къде бяхме в предишните квалификации? Колко българи играят в българското първенство? Защо младите български футболисти не играят в български клубове? Когато дойдох, казах, че ще направя отбор, който отговаря на европейските стандарти. Футбол е дългосрочен процес. Не можеш да изиграеш един матч и да отидеш на европейско или световно. Сърбия е големия фаворит. Черна гора има силен отбор. Искаш да се докаже. Няма да е лесно. Унгария също е силен отбор. Мисля, че отборът ще бъде по-уверен. И пак казвам, ако спазваме нещата, които треньорите изискват от нас, защото това е най-важното, мисля, че ще получим голям успех.